Здравейте, прекрасни! Радвам се да ви приветствам в справочник на колориста и новата ми рубрика "Задай въпрос, получи отговор". И така, да започнем с първи въпрос. Как да създадем плътност след блондиране при корена? Отговор: добавете малко червен цвят и ще получите следното, а именно правите 2 купи с боядисваща смес, в едната добавяте 1-2 см черен, а в друга купа за дължините не добавяйте същата смес. Ако използваме добавяне на микстон за изсветляване, то ще се забие ли микстона в синьо на границата между натурална и обезцветена коса? Интересен въпрос, приятели. И тук трябва да бъдем много внимателни при нанасене на смес, защото ако вие обезцветявате с добавяне на микстон, то вероятност има голяма да се прояви нежелателен син на границата. Затова колористите се отнасят много внимателно към подобни микстонове и добавят по-малко от препоръчително с цел да се подобри неутрализация, но да не се неутрализира на 100%. А за това опирайте се само и единствено на ваш опит с даден бранд, с който работите лично вие. Защото съществуват бои, които имат тази способност да ви позволят нормално да се обезцвети платното на косата, а има и такива, които се свличат смесите. Тук само ваш опит може да ви бъде от помощ. Въпрос номер 3. Как да действам, ако е необходимо да направя тотален блонд от много гъсти кичури? Тотален блонд. Тук нюансите са много. И първия момент приятели, това е каква е точно базата, с която ще работите. Ако това е седмица, то вие може с разхлабване с помощта на амоняк и след това обезцветяване на нисък оксидант, задължително. Но ако базата е по-тъмна, с която работите, то да получите тотален, чист блонд и равномерен, може само в кафява гама. Тоест, какво имам предвид? Обезцветяване в режим на пране на коса, т.е. декапиране. В пропорция на смесване 1:3, 1:4, т.е. не избираме класическата смес, класическа пропорция. Не избираме 1:2. И към тази смес 1:3, 1:4 добавяме добра защита още в самото начало. След това донанасяме терапия плекс и след това изравняване на структура на косама. След това се прави предбоядисване, т.е. цветова баня. С нея изравняваме фон и само след това матиране и тогава по принцип може да се достигне приблизително равномерен цвят. Разбира се, с топлите направления е по-удачно да се работи в този случай, отколкото в студени. Но за това говоря подробно в платения онлайн курс "Успей с формула за боядисване
на коса. Въпрос 4. Смесвам жълто-зелен и виолетово-червен и не мога да намеря правилна пропорция. В правилно направление ли се движа при неутрализиране? Тук може да се опита да се добави не червен, а просто да се смеси виолетов с жълто-зелен. Виолетов с жълто-зелен. Защото жълто-зелен той неутрализира виолетово-сини оттенъци, а не виолетово-червените. А виолетово-червени се неутрализират вече с по-блатисто синьо-зелени цветове. Как да получа червен? Въпрос 5. Ориентирайте се, приятели, на бранда, защото има брандове с много съмнителен червен цвят. И съответно има и брандове, при които се получават хубави червени цветове при спазване на технологията. И така, приятели, ако видеото е било полезно за вас, поставете ми лайк, абонирайте се за канала ми или пишете в коментарите под това видео въпросите ви и може би аз ще успея да отговоря на тях в следващо видео. А от мен до скоро и чао, какао!